яки игри. Моите я проверите в Kinguin и да ползвате нашия промокод. TGP за 3% отстъпка. И здравейте хора, отново сте с мен и днес ще играем Майнкрафт. Сами се започвам с Skywars, някой казва, че има и Eggwars, което ще видя и може ако го има наистина да играем на него. Така нали се направих регистрация в Xbox Live, за да мога да играя, нали? Обаче не знам защо никъм ми е такъв. Аз ли нещо грешно натиснах, ако знаете как да го променя? Защото питах се, нали, от код профил, обаче... така вече съм за такова в Xbox Live. Ако някой знае как да сменя ника, да ми пише в коментарите. Добре, ето го и Skywars някъде. Поиграя малко Skywars, отдавна е нямал клип на Minecraft. Реших да направя сега един клип на Майнкрафт и да. Добре. Ще ви кажа и IP-то, който е с моята версия. Аз не знам дали става за други версии. Ако иска и той да играе. На Skywars. Обаче аз сме Game Started, пък аз... добре, къде беше това за излизане? Слаха ли ма да игра? О, яко. А, къси бе! Къси бе! Анди има го не, брат. Аре, човек, сте има, аре. А, някой да ме преследваш тук. Те не може да разбера какво стана. Право се влизам в млап. Добре, това е млап, била. Сега обирам работите, тук в честа и трябва да отида на ето централното, там са съндъците. Трябва да съм много бързо, но да успея. Ще се върна след като започне играта. И хора, започваме. Така да видим тук какво има. Лък, каска. Вземем дървото, вземам паржолите, другото не ми трябва така. Бързо се екипираме. Крафтваме си тези дъбови дъски. Брайди един стак. Направо тръгваме към централ. Сам някой да не му бутне. Той е гол там, ай вече е там. Къси бе, ей, че нямам стрели. Ай, падни бе. А, някакъв му събори. Гадост, лошо почване. Добре. Quick play. Добре, ще се върнем след малко. И хора, започваме. Така, честа. Тук какво имаме? Лък, стрели, супер. Вземем тук някакво месо. Вземем дърво. Вземаме... дубовете дъски, тия панталони не трябва. Вземам там някоя друга ябълка, даже не знам защо съм имал. Бред, кака не бях видял още един съндакет. Бре, брадва, не, няма да ми трябва. Вземам такова материали.
Добре, има ли други сандъци? Там горе имаше един. Къде е то? Къде отиде на сандък? Да, да, видя го къде е. Добре. Това го троша. Да му се скача и така. Броня задължително пиле. Адем кода ядем. Камъни и всичко. А, кафтузе! Къде сте там, бе? А, е, бежанец! Да му продължа мощчето, което не успя той да си продължи. Оха, гледайте тук кератимата. Айрон броня. Слагаме такива гащи. Ем, той кой има от тази съндъците. Той сигурно е взел всичко яко. Да. Обаче аз май нямам каска. Нямам каска, е тая не струва. Тя ги давам тук. Каската не струва, обаче окей, ще сложим. Тая броня мой си я пазете ми. За всеки случай. С три стрелички останах, ще имам голям късмет, ако намеря тук стрелички. Ма аз всъщност с лъка ли го убих? Или падна, мисля, че с лъка го убих. Добре, пак доста издържа. Мисля да се шипна, за да не падна. Добре, ям набързо и тръгваме. Ко се взема е тук? Ама аз нямам яко оръжие, ще взема е тук. Та каменна брадва. Два лъка ли имам? Яко. Само дет няма стрели. Няма ли как да се направим майра? Нямам и такова. И прочки. Да, броня ще оставим. И той е втори лък. Пъщаме с този камен братвъч. Но там дали ще мога да стигна на достатъчно материали. Я да си крахна малко. Там, някой друг стак. Охо, май още един съндък. Не. Този го отваряхме. Този мап мога да кажа, че бая шедър. Само някой да ма липни от някъде. Само малко гадно да играете на телефон, защото... Аз не знам на комп дали така не съм играл. Майнкрафт на компютър, точно Skywars не съм. Там сигурно ще са някакви мега коравите, дето ти имам аз някакви диаманти на работи. Колко диаманта ми трябваха за даймонд меч? Защото аз имам един. Я кажете с това дървокс направя там 4 пръчки. Намирай някой крафтинг тейбъл, дали ще мога да си крафна един диамантен меч. Само да пробвам. Защото много не искам да изхаля дървото. Обаче ако мога, това ще е много яко. Правим още малко мъста, направо скачвам. Не се трябва повече да изхаля материалите.
Малко от високо скочих. Добре. Падам. Имам ли пръчки? Аз имам пръчки. Добре, сега само трябва да намерим крафтинг тейбъл. Тук трябва да имаме крафтинг тейбъл. Да. Честовете сигурно са убрани, ние не са. Те тук е изобщо... Дошъл ли е някой да ги обере или не? Ай така, гледам. Са ги страскали. Кот? What? Кой? Кой му беше, бе? Някакъв има там. Обсидите ме вижда. Малко живот съм. Гадост. Не мога да направя диамантен на лопата. Диамантен меч ми трябваше един диамант, който нямам откъде да намеря. Защото не съм диамантен на производство. Сега това е лайв, докато ме се напълни, кой ма биве, готов е някакъв... Ма там с някакъв лък. Капълно се изроди. Лучше поне имам брада. Всяко правим. Точно по тези това да стоя. Че те лакове ми мога вземат. Даре, някъде диамантче. Един диамант ми трябва. Хора. Гадост. Ама то как умре? Ма, не го уби. Съм на малко живота, ще да му скоча. О, не, другия къде? Той излиза от всяко, не се шифна да ми скочи от някъде. Къде е оня, бе? Ще хора кожа, ако едно диаманче нямам. О, мисля, че мога да направя айрон меч. Добре, правим един айрон меч. Да не ходя с тази брадва като някакъв. Сега къде ще ходим? И там долния остров няма, никой не е ходил там. И трябва ми един диамант. Ама някой фарчал с крили, а? Добре, аз докато ставим багажите и да отиваме. И там аз към много остро да отида. Имам само загуба на време. Да дойдох тук, всичко беше обрано. Някой му уби. Добре, сега викам да потърсим малко, ако има Егуарс. Ние да изиграем нещо друго. Това е Bed Wars. Тук са всичките модове. Survival мод, Bounty Hunter, Prison, Survival Games, Esports. Capture the Flag. Един път играх на Capture the Flag. Бре, тека гледам, май няма Jaguars, защото това е много кефи този мод.
Да пробваме Бедуарс. Каквото и да е това. И ето ми е сървъра на Бедуарс. Он е там на скала, са пак Белдър. Само малко да лаги. Разликам да влизаме. Destroy bits of enemy team. Трябва някакви легуали да трошим. Защото Бедуарс чувал съм го, но не съм го играл. Enemy team да чупим леглата на другия отбор. Аз нещо такова разбирам. Или не, не знам. Waiting for players. Браз към кой отбор съм сега да разбера. Ние сме начин на два лосове и трябва да разбием легото на другия отбор, така ли? Копчета. Имам много копчета. Добре, аз сложа на пауза и като почне ще е последно клипа. И хора, почваме след 20 секунди. Бая чаках, докато се съберем хора. Аз май съм от зелените. 10, 9. 8, 7, 6, 5, още малко. 2, 1. Кай, почваме. А те, ние май сме 4 отбора и сега трябва да пазим това легло, така ли? Ама стартед го дога, само армор, дрън, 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 дрън. Бре, аз май съм от зелените. Бай хиер, който не знам. Бре, аз нямам никакви работи, кога прася? Или... Един... А, ама ние по отбори ли сме? Ни, мисля, че не сме по отбори, ами... А, един човек трябва да се пази неговия остров. Аз чаках, че сме бори по 3-4 човека. Но явно не. А, паднах, сега не мога изляза. Как не спирам да скачам, нали ще мога да го разбия, може и да не ми даде. Е, там са двама човека. Аз защо съм сам? Е, пишете в коментарите някой да не би да е лев, но да е имал, нали, по двама да сме били, някой да не би да е лев. Да не съм ли към зелен отбор, аз не знам вече към кой отбор съм. Какво, какъвто цвят е легло, към него отбор ли съм, идея нямам. Мога видя другите легла на другите. Ма са по двама човека и трети отбор, аз съм сам. Какво се тя е? Какво ще правим се? Ам да, само някакви тухли, някакви глупости. Които дори нямам какво правя с тях. Нямам дори блокове. С които да отеда до... другото. Там, другите острови. Дава ми само айран, който нищо не мога да го правя. Значи май не съм към червени. Добре сега. Те са оранжеви, те са червени, те са зелени. Значи аз съм лилав, те ли? И те са откъде взеха неща? Бре, какво е да имам тето, бре?
Какво ги правя? Аз нямам материал, с който да отида до... Не ми дава да... Чупя блокове, нещо ми дава. Не го разбирам, но той е бедуарс. Те се строят като цено са на креатив, откъде толкова неща, идея нямам. Нямам какво да крахна, то нищо не става, има само някакви тъпи тухли. Които реално не знам какво да ги правя. Събрам някакви тухли, някакъв айран. И се стоя тук на едно място и не му мръдна. Що нямам с какво? Това не му и се строи. Вече, реално... Това е файдата на това, не мога разбера. Стоя тук на едно легло и то. Ко? Не, това не го разбера хора. Пата... Тъпотията може и да не е тъпотия, ама не знам как се играе. Пишете в коментарите, които знае какво се прави тук, тия тук ли те айрани първо за кого ми ги дава, второ кого ги прави. Нито мога да си крахна нищо с тях, нито нищо. И защо другите са по двама човека, аз съм сам. Това е малко тъпо. Welcome to Lifeboat, Skywars. Да имам някакви други. Някакви други Wars. Survival mode, Zombie Apocalypsis, Bounty Hunter. Искам да видя той присън. Какъв е? И ко са прави? Айде долу показват айпитата директно да можеш да влезеш там нещо такова. Аз направо през Skywars и... Натиска ми вена, ама пуска сървър. Реално той е бедуарс, не можа да го разбера, струвам са някакво супер яко. Да не е нещо като егуарса, защото егуарса пак имаш отбор. И... Нали имаш отбор и... Трябва да... Да пазиш това на яйцето. Има там някакво яйце и отбора трябва да го пази и да чупи на другите, но ще ходиш. Отопление, дран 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 дран. Кой присъм? Между другото. Скажам само някакви хора и ко правят ме, да. Някакви магазини има, кой има, аз не знам. Реално не знам какво правя, къде е влязла. Добре, не разбирам толкова много в Майнкрафт. Затова, плиз, помагайте. Платформ, греете $1, не знам си кой е $1, пли $1. Аз мисля да се махна от тук и да отида в адвенчър. Добре, това е Skyboy, можете да се абонирате за него, ако искате. Само малко пауза ще удари и ще малко... Добре, Autoplay Adventure. Това е така, join a map, follow, run, run, run. Аз скоро разбера пак нещо тук. Явно само на...
На Skywars разбирам. Това правя. Аз дори не знам къде, как да вляза в сървъра и какво да правя. Походя в други сървъри, като не знам какво правя. Добре, да излезна. Мисля, това да е хора. Надявам се да ви е харесало. Помагайте ми с тези други модове, тези бедуар се, не знам с какво, помагайте ми да се уча и да, да мога да играя и да снимам клипове. Това беше за днес, хора. Абонирайте се, ударете един лайк, коментирайте и до скоро. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.